Шопов от Федерацията на транспортните синдикати от КНСБ е на пряката ни линия. Имаме вече връзка с него. Защо поканихме господин Шопов? Защото софиянци остават без градски транспорт през утрешния ден. Много е важна тази тема за всички онези, които ще бъдат в София, които живеят в София. Инженер Шопов, защо? В какъв диапазон през целия ден ли няма да има градски транспорт? Това е своеобразна протестна акция. Какво настоявате? За какво настоявате? Какви са исканията ви? Добро утро на вас и на вашите зрители. Да, утре, 18-ти четвъртък, ще проведем протестна акция в Дружба на последната спирка на линии от градския транспорт номер 4, 88, 204, 304, 384 и H4. Това са линии, които обслужват кварталите Гоце Делчев, Национален исторически музей, Зоопарка, Хаджи Димитър и летище София. Започваме в 8 сутринта и в зависимост от желанието на колегите протестиращи и това дали ще имаме в крайна сметка покана от Столична община за среща, ще преценим до колко ще продължи протест. Каква е целта на тези този протест, освен че със сигурност... Инженер Шопов, чувате ли ме, извинявайте? Да. Нека да се изслушваме. Ще ви помоля тогава, защото времето ни е оскъдно и се опитвам да задам всички важни въпроси. И тук идва следващия. Защо всъщност го правите това и какво очаквате? Освен да се създаде едно неприятно усещане в гражданите на София, че няма да има градски транспорт в тези линии. За какво настоявате? Искате да ви поканят на среща, искате вероятно повече средства. За какво? Целта ни в никакъв случай не е да създава напрежение в гражданите на София, които естествено искат да стигнат до своите работни места, но това ще покаже какво следва, когато няма да има кой да обслужва линиите на градския транспорт. Искаме достойни заплати, искаме увеличение на трудовите възнаграждения с 30%, за да може да има желащи да започнат да работят в градския транспорт, както на София, така и на големите градове. Искам да ви зачета нещо, което излезе като информация, предоставена от общинския съветник Симеон Ставрев от Продължаваме промяната Демократична България Спаси София. Първо той даде данни, че столичния електротранспорт има 314 трамвая, 134 тролея, 49 електробуса, а отделно служителите са общо 1850, като 737 от тях са водачи. Средният брутен доход на водачите е 3138 лева, а на другия персонал 2607 лева. През 2019 заплатите на целия персонал са увеличени с 10%, а на водачите с 20%. 20-та година пак увеличение с 10%, 21-та пак увеличение с 10% на всички, 22-та пак увеличение на заплатите с 10%, 23-та пак увеличение с 300 лева на основните заплати на всички. И пак повтарям, 3138 лева е заплатата на един ватман или шофьор на тролей в София. Колко искате да стане заплатата сега? Аз бих отговорил така на уважаемия общински съветник. Щом на него тази заплата му се струва добра, аз го каня да започне да изкарва категориите, които са необходими за шофьор в градския транспорт и да започне да работи. Тук говорим за заплати, които може да бъдат достигнати от хора, които имат достатъчно трудов стаж, които имат положен извънреден труд, които имат положен нощен труд. Така че това са едни завишени цени, които не всеки месец могат да бъдат взети, не от всички. Добре, кажете тогава каква е заплатата на един водач на тролей? Водачите в електротранспорта започват на 1800 лева. Започват на 1800 лева. Един каква част от работещите взимат 1800 лева или взимат повече от 1800 лева? Защото те вероятно са повечето са хора с опит. Да, когато се начислят режими за храна, имате, пак казвам, извънреден труд, нощен труд и така нататък, но всичко това се облага с данъци и отново стигаме до тези по-ниски цени. Не знам, по-скоро колегата смята грешно. Не съм съгласен с него. Да ви кажа нещо по отношение на увеличенията. Да, до момента с всички бивши кметове на София е имало диалог и затова е имало и увеличение.
В периода, когато госпожа Йорданка Фандъкова беше кмет на София, КНСБ подписа 3-годишно споразумение за устойчив ръст на заплатите на хората и затова нямаше протести и напрежение. За тази година нямаме предвидени такива средства и затова хората са недоволни. При положение, че във всички останали сфери имаше средства за увеличение на заплатите, аз не разбирам защо част от секторите като транспорт, земеделие останаха без увеличение. Колко увеличение искате? За какво точно увеличение настоявате да получите? 30% увеличение на заплатите на работещите в сферата на градския транспорт. 30% увеличение. Това не е ли доста сериозен процент? Процентът може за някой да изглежда сериозен, но на 1000 лева или 1200 лева стартова заплата... Преди малко казахте 1800, извинявайте. Кое е последно? 1200 или 1800? Нека да сме коректни. Освен шофьори в градския транспорт има много друг персонал, където също има недостиг на кадри. Нека да разграничаваме нещата и да си говорим сериозно. Не може един инженер... Чакайте. Направо се обърках сега. Кой протестира утре? Кои са тези служители, които са с 1200 лева заплата? Целият градски транспорт в София протестира и той е съставен не само от шофьори, той е съставен от чистачката до директора, ако искате. Това е целият градски транспорт. Има инженерен персонал, има почистващ персонал, има контролери, има всякакъв вид персонал, който също не взима кой знае какви големи заплати. И също храни семейства. Така че аз пак апелирам, който смята, че в градския транспорт условията са добри и заплатите са високи, да подаде още днес молба за започване на работа. Има достатъчно свободни позиции, които всеки един, който смята, че е окей да се работи в градския транспорт на тези заплати, да заповяда, за да запълним необходимите бройки и да нямаме такъв проблем. Инженер Шопов, така емоционално реагирате, обаче истината е, че се опитвам да разбера колко всъщност, каква е всъщност заплатата и защо искате 30% при положение, че предишните години сте били така с искания за 10%. Сега искате 30% и когато излезе едно число 3000, колко цитирах, сега ще ви кажа, 3138 лева заплата. И когато вие ми кажете, че това не било така, била 1800 лева заплатата, а малко по-късно ми кажете даже, че не била 1800, а 1200 лева заплата, аз започвам да се чудя кое число е истинското число и всъщност какви са заплатите в градския транспорт, защото се чуват различни неща. Не всички имат една и съща заплата, защото са на различни позиции. Нали? Говорим добре, за шофьори, средната говорим заплата за механици, колко е? Говорим средната за заплата персонал. Колко е? Средната заплата... Между 1800 лева и 1100 лева, вие ми кажете стартови заплати, колко е средната заплата. Добре, искате 30%, понеже сме на финал на нашия разговор. Миналата година с последното увеличение на заплатите в столичния градски транспорт с 2 по 150 лева, за някои колеги, които са с по-ниски заплати, даже увеличението беше повече от 30%. Затова е важно кой просто колко взима. За някои е 30%, за други е повече даже. Mm-hmm. Защото миналата година бяха 2 по 150 лева. Добре. Значи всичко това е въпрос на преговори, но преговори се водят на масата за преговори в столична община. Как да водиме преговори, като информацията между нас и общината се води през медиите. Ние искаме да влезем в столична община, да седнем и да говорим с господин Терзиев. С господин Василев въобще не могат да се водят разговори, при положение, че там отказът за финансиране на градския транспорт в страната е тотален. Там комуникация няма. А с какъв мотив? С какъв мотив се отказва? Не мога да кажа преди да сме имали среща под. А нагласа изобщо за среща има ли от другата страна? Това, което усещате вие, изобщо казвате, че комуникация няма, комуникирате си през медиите. Ето, утре ще има протест. От 8 часа голяма част от софиянци няма как да отидат до работа с градски транспорт. Трябва да мислят други варианти, дали таксита, дали личен превоз. И общината нищо още не ви е подава като индикация, като сигнал. Не дейте, елате да говорим. Не, до момента официално няма нищо. Нека да припомня, че снощ имаше инцидент с
автобус на градския транспорт с пострадал водач и с пострадал пътник. Да. Все още нямаме конкретна информация за пътника и за шофьора, но дали случайно не си мислите, че е нарушение на правилника за движение на пътя? Според мен на шофьора му останало лошо. Просто чакаме официална информация, за да може да вземем А имате ли неофициална такава, за да го казвате в ефир? Значи, официалната информация до момента е, че и двамата са пострадали и са откарани в болница. Аз ви питам, имате ли неофициална информация, за да го казвате в ефир, и то в контекста на протест на градски транспорт? Защото ако нямате информация, че е възможно и че се е случило от приушаване на шофьора, не е коректно. Затова ви питам, имате ли неофициалната информация, за да го казвате в ефир, че най-вероятно му е станало лошо? Неофициална информация такава имаме, но затова изчакваме да е официална, за да може да го обявим, но припомням, че и в минали години имаше не един или два случая на шофьори в градския транспорт, на които им превишаваше по време на движение, и това вие сами може да го проверите в репортажи, които са от близките това години. Това е така, просто имаме една официална информация, която се разпространява, и едно опасение като неофициална информация, че автобуса не знаено защо навлиза в насрещното и се предполага, че може да се касае за здравословен проблем в този момент. Но ви питам, за да ми потвърдите това, ако я имате тази неофициална информация. Так, говоря за неофициална информация. Разбрах. Липса на кадри, предполагам, има, щом говорите, че се стига и до такива здравословни състояния, в които резултата е ПТП, преумора в шофьорите. Липса на кадри има. В електротранспорта са около 150 водачи, в автотранспорта са около 250 водачи. Това налага хората да работят допълнително, да бъдат викани от почивка, особено сега в зимния период, когато има и доста болнични. И това естествено натоварва съответния работник с допълнителната работа. Да, извънредният труд се заплаща, но това са пари за здраве. Знаем всички в големите градове колко е натоварен трафика, и 8 часа да си зад волана е изключително голямо напрежение. Отделно се работи все пак с хора. Пътниците в доста чести случаи са недоволни, ако има закъснение на някои автобуси. Естествено, кой е виновен? Виновен е шофьора, но никой не мисли, че трафика е ужасен, особено в час пик, и не винаги може да се стигне достатъчно бързо от едната спирка до другата спирка и да се изпълнява графика. Благодаря ви, инженер Шопов. Да. Не ме разбирайте погрешно. Опитваме се да разберем наистина за какво настоявате вие, какви са аргументите на властта, какви са заплатите, защото тук се объркахме. Със сигурност всеки един човек заслужава достойно заплащане, и със сигурност вероятно има преумора и в хората, които работят в градския транспорт. Трябва да се намери обаче пресечната точка, и ви пожелавам това да го направите в диалог с общината. Благодаря ви за това включване. Инженер Александър Шопов от Федерацията на транспортните синдикати към КНСБ. Новините сега, уважаеми зрители.